Животни! Бе, така! Хора, животни, изроди и мутанти. Ако ме чувате днес, ще влезнем в страшната къща, част 2. И благодаря на Пичагата, Стефан, Пичагата и геймерите. Да, но не ти бъркам името. За тази подкрепа и да влизаме вътре. По-скоро. О, чакай, покажи ме! Да. Това е Папайрус Килър. Аз искам да благодаря на този Пичага и затова ще им разкажа малко по това. Аз съм Sans Killer и да знаете. Да, бе, всичко знаят. Да, бе. Значи, в тази къща се обесили един старец. Това е бил неговия дом, престани да правиш така. Престани. И вътре през нощта се събират понякога наркомани. И вратата е отворена. И вътре е цяла развалина. Има една затворена врата, която като я отвориш и вътре всичко е рухнало. Няма дори таван. И е по-страшна от миналата. Не е по-голямо, но по-страшна. И ако ще едеш го направиш, ще ти взема телефона. Добре, аз първо ще почукам. Човек. Чакай! Аз ще снимам от близо, смисъл увеличавам камерата. Човек. Пълна развалина. Ще играем на Hello Neighbor в реален живот. И той бат. Ако някой изкочи, аз бягам и те зарязвам. Човек, бегай! Окей. И сега някакъв старец с някакво въже и тук му завързано с някаква пушка и... Чакайте, че малко камерата. Окей. Нищо не стана. Сега ще почукам. Дръж ми телефона. И ако знаеш как да намалиш камерата. Бе, аз всичко знам, бе. Чуй вратата. Ай, мърдве! Дали той ще успее? Това е предизвикателство на живот и смърт. И той успя, дами и господа! Някой излиза. Да, човек. Някаква пушка грана, вика. Добре, аз изчакам. Риташ вратата. Той ще ритне вратата. Не, с камък. What? Аре, дай камък. О, човек, пъкай, вземи ми зай обратно. Какво правиш, бе? Зай обратно ми вземи. Човек, никой не излезе. Добре, това... Я, случай! Случай раната от къщата. Окей. Добре. Това е там. Да. Окей, това... Добре, това мисля, че е последното доказателство, че няма никой вътре. Добре, трябва да влизаме. Чуй това? Да. Мисля, че не беше в къщата. Не знаете, хора? Там вътре има навсякъде написан някакъв номер и пише някакви странни неща. Аз не съм екзорцист и някакви такива неща. Аз искам да стане еди къв си и някакви, не знам, не съм ги чела от отдавна. Той ще ги снима, ако нямам тебе. Да, ако не умра преди това. Не, спокойно. Няма умре. Да? Най-новата памет е ми. И бравата е чупана. Ще получа инфаркт. Тай ще припаднеш така. По-добре и ще остави. С теб съм спокоен. Да, бе! По-скоро аз не съм спокоен. Мале, вратата се отвори, бат. Няма никой вътре. Леко се отвори вратата, защото Папайрус Килър го я ритна. Ще друсам се, като не знам. Мисля, че няма никой. Има и не гледай там устрани. Аз нямам пръшката. Много хубава пръшка. Между другото, аз съм на теб. Ако така продължаваме клипа, ще стане по-дълъг от 1 час. Доказателство, че вътре последния път, откакто сме идвали, е имало и още някой. Там вътре има шапка. Ела да видиш. Вътре има шапка. Може вие да не виждате, защото е пълен мрак вътре, но... Да, и мисля, че е розово черна. Ела да видиш. Снимай. Ела не се вижда
стената долу на земята и не в София. А, да, верно. Това не е шапка, бе. Може би е ръкавица. Това е едно, където бабите и старите хора и децата, всички хора го използват, когато е студено на краката и са изкъсани. Тук има бабки наркомани. Сетихте се. Чорапите, обаче. Чайте, че снимам това за Йобара. Леле, побиха ме тръпки. И мен. Май няма никой вътре. Да, аз да снимам, ти влез пръв. После е споко, давай. Само ти влез пръв. Ама влизам вътре. Да, бе. Ама не много навътре. Не бе спокойно, аз съм за теб. Човек страх мен. И мен. Но хайде, давай, влизали сме преди, давай. Ти можеш! За теб съм! Защото ти си влизал пръв. Не аз. Моля! Дай камерата. Добре, значи. Ти си влизал пръв, ти си по-смел, аз не съм по-смел. Давай. О, чакай, дай камерата бързо. Ако ме изпуснеш, ще видиш. Споко. Добре, хора, от тъмнината може и да не виждате. Има един надпис. Виж камерата дали се виждала. Един надпис, не се вижда надписа. Сега ще ви го прочета. Фондация искам да стана юрист. 08842458822. Това е номерът. Аз съм един нещастен човек, който плаче да стане юрист. Да, май така. Юрист. Нещо като бизнесмен. Сълзите ми не пият, сърцето ми е избито. Опитай се ти го прочетеш. И очите са ми пълни с сълзи. Леле. Искате ли да убиете... написано от тебе, брат. Да, така е. Искате ли да убиете един нещастен човек, който плаче да стане юрист? Специално аз искам. Но може да му убиете. Верно ли, ако влезем вътре, ще успеем ли да убием? Навсякъде го пише това, хора, повярвайте, абсолютно навсякъде. Тази къща, може би преди е била дом на някоя откачалка. Мирише на... не знам място. На наркотици, може би. What the fuck? Хайде, Иве. Намирисал съм това нещо. И аз. През камерата се вижда тъмничко. Ехо! Навсякъде пише, не можете да го убиете по вратите навсякъде. Добре, хайде, дай. Аре, по-добре да му влизаме. Да, аз няма да влизам. Хора, ако ни съберете банда, някакви силни, някакви такива. Не е нужно да са силни. Банда от поне 4 човека аз бих влязал. Да, и аз бих влязал. Така че... Най-малко 3. Ние сме в град, може, но тук сме, ако това не е град, а квартал, бе! Да, бе, квартал. Ти в коментарите написа на този Стефан Пичагата, че е град в София. Така ли? Това написа, че е град в София. Не съм го написал. Това го написа, аз си казвам. Не съм го написал. Аз така го прочетох. Аз не съм го написал това. Машино е квартал, не град. Да, знам, аз не съм го написал това. Не знам, може нещо да не съм прочел как трябва. Все едно, хайде. И добре, хора, това е краят на този клип. Ако искате част трета, ще трябва да почакате малко, защото това са единствените 2 къщи, които ние знаем. Ще отнеме малко време, потърсим. Ако ни съберете банда, още един път ви казваме, ще влезем вътре. Иначе. Да. Хора, това е много по-страшно от предишното. Стига. И много по-тъмно и няма прозорци, затова е тъмно. Не ми плювай камерата. Няма плюва. Окей. Да, хора, това беше всичко. Ако ви харесало, лайкнете клипчето, така неща. И да, мен, баба.